Здравейте хора! Аз съм тънката маймуна и днес ще минаваме всички стейджове, ако можем, от World 1. Айде започваме. Опа, минаваме. Добре. Изчакаме. Ето, става. Гоу. Еле, за малко да нападна. Ще се върна, докато стигна до кой стейдж? До 13-ти, айде. Идваме сега. Хора, вече съм на 13-тия стейдж. Нека сега се опитаме да го минем както трябва. Моя брат Дебелия, не знам докъде е стигнал, не съм му видял видеото. Но нека да видим аз докъде ще стигна. Добре, до 14 стейдж. Добре. Минаме сега, трябва да минаме. Това хора е последния стейдж и минаваме целия world. Само тази кокошка не ми изглежда добре. Сега се връщам. Добре, хора, връщам се. Пау. Добре. После така, окей. Пау. Така, айде. Още малко ни остава тази папуйка или каквото и подобие е. Още не гони. Не, хора! Не! Паднах. Нищо. Да се опитаме пак. Ни хване. Между другото, играх на админа билза и вижте на кой левел съм. Дано се върнем на мястото, което няма май. Ако нещо се изнерва или ще се телепортирам. Добре. Балерина капучина. Ще ме фана за младата. Ще взема за жена. Нам. Айде. И моля ви се, абонирайте се за канала, че горим 5 следователя. Моля ви се, никой не се абонирал, само 2 последователя имаме. Моля ви се, абонирайте се. Много важно е за мен и за моя брат Маймуна. Има птици. Откъде? Давай. Добре. Хора. Направих го. Опа. Да видим дали ме клюка. Не. Добре. Както ден. Добре, тук сега ще е трудно, но дано да го мина. Пожелайте
пожелайте ми късмет да го мина поне до тук някъде. Някъде! Ами бе! Да, брат. Ей, хора! Мисля, че до тук беше. Ами... Извинете. Ами това е за днес. Очаквайте час 2 и чао!